първи клас. Ще ги разберете ли ми? Да. Иванчо първи клас. И накрая на първи клас инспекторът ще проверява какво са научили. И госпожата казва, всяко дете казва една буква. Той казва А, Б, нали, подред букви. И на всяка буква трябва да каже изречение. И почва, всяка казва, стигнава до Иванчо буквата П. Когато се оплашила, той каквито думи знае с буквата П, си там майката инспектор ще избяга. Първи клас. Да, кой е буква? И буквата П вече, и тя му казала, Иване, моля се, моето момче, умната сега, да ни стърсиш някой глупост през инспектора. И то мисля и си изправя. Пипирутките летят на пролет. Чекач го. Браво, бе, ма ти много хубаво, ти си помнял, бе, как така? И пак казват Буски, втория път му се пада буквичката Е. Че когато взел да мисли, че той с буквата П, щом не знае глупости, с буквата Е, какво ще каже? И каза, айде, моето момче, сега си на хубаво изречение, точи инспектора, как хубаво сме се научили. И той си изправил, бахи ти майката с пипирутки. И сега искаме цигарите. Чакай, това първият срок. Вторият срок. Вторият срок накрая пак да инспектора. То първи клас няма ли буква? А, ли, Б, ли, има А, Б, Б, Д, Т и Б, В, Г, З. Не искам да първи Але, първи Б. На кой Г, З? Д, Т и Б. Това са букви. Ама на кой Г, нали Г, З, каза? В, Г, З. Така, чакай сега, вторият срок. Минава инспектора и казва сега, ще казва ти римички, като стихче да става. И после не всеки казва стихче, стигнали до Марийка. Те Марийка, Иванчо Римички. И Марийка се казва. Нагазих в реката, намокрих си колата. Браво, ето има смисъл, нали? Вече пролет идва, нагазила реката, намокрила колата. Иване, каже ти, бе, той се удари, бе. Що ревеш, бе? Тя Марийка ме преписна и добре, не казвай с твои думи, пак ще направим. И той се изправил. Нагазих се ламура, намокрих си краката. Иванчо, то няма рима, бе, моето момче. Госпожо, на тази плитка саламура, моли си мокра кура. Айде, Иване, много ти рече неща да сташ, тук някой мога да разбира. Да, да разбира. Ще